Tukaj v Sofiji, petko smučarski korba gore izvan slončeva sistema, po ta način, napravljeno je 1 milijon leva, belečito. Ме е стата ли? Достатъчно. 25 милиона лева за средно, 75 милиона за малкия и за голям спрямо пътна безопасност 100 милиона за извън слънчева система, вътре е пак толкова. Само, че е коренно различно, но единствено. Само, че дори да нямам финансови средства, ще го направя това нещо, по принцип. Но нека да не използвате бивши военни и настоящи и приятели познати да влизате в бизнеса по този начин, защото не сте го обявили публично какви са ви намеренията, пък аз го казах това нещо и лъжите, цялата държава лъжите и лъжите българите в чужбина и нямате чест и достоинство. Нямате чест и достоинство, че лъжите българите, пък аз спънах мечтите на всички. Дори на общностите в бивща в България и в чужбина, без да се бъркам, без да дам акъл. Това е това са мое мнение просто.